Окей, хора, отваряме 20, реално знам, че съм много назад, но... 6! 6! 6! 6! Добре, сега гаджете. Биби! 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 Безплатен мегабокс. Без да стои ми се падна 6. Нека да видим какво ще има. Аз съм с това. И... Би! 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 Има би! Да, човек! Yellow! Втори канал. Моля се да се как се казваше втория канал? Айде, он обаче започва да тренира. Айде сега, това е като едно да послуши. Играчи! Моля ти, остави бата. Мамки, не, гадно е, не. Сега, моля ти, малко да, моля ти, малко да стаи, бати. Сега се чуя, дали да направим това клип отново бе? Може сега да... Да, да се върпаки. Но, имаме добри новини. Скоро ще имам сом. Не, нали? Не. Да. Аз съм много добър, но така... Ще едно... Такова искам да не се притеснявам, защото не искам да се върша така. Поради Мегабокс. Станиславе, кажи ми! Отварям го. Пада ми се гаджет! Още 2 гаджета ми се паднаха! Човек, паднаха ми се 2 гаджета! Падна ми се на Ел Примо. Това беше видеото. Надявам се ви харесва компилейшъна на Момчу Маринов. Искам да се абонирате. Това не е излагаци. Искам да му се абонирате и за мен да се абонирате. Така че ще ви много благодарим и му лайкнете всички видеа заради мен и моите ги лайкнете, иначе ще ви изядем чорапите. Благодаря, че гледахте и от мен. Адиос!